Здравейте, приятели! Аз съм Алекс, това е баща ми. Здравейте! Веско. И днес ще ви разкажем и ще ви покажем как да си направите фуники. Това е една малко забравена игра от детството на баща ми. И той ще ви разкаже повече. Здравейте! Както Алекс ви каза, от моето детство това е една от любимите ни игри на децата, родени в началото и средата на 70-те години, когато нямаше компютри, нямаше електронни игри. Освен футбола, това ни беше една от любимите игри на открито, играта на фунийки. Събирахме се по 40-50 деца, разделяхме се на два отбора и се преследвахме с часове, с тръби и фунийки, направени от гланцирана хартия. Сега ще ви покажем как става това нещо. За целта ви трябва една тръба. Това е сечение 20 мм. Ако може, успеете да си намерите с по-малко сечение тръба, още по-добре, защото се получава по-компактна фунийка и респективно с по-голямо налягане. Освен тръбата ви трябва списание с гланцирани страници, тънка гланцирана хартия. Нарязвате си го на лентички широки по 5-6 см. Хващате единия край на лентичката, започвате да навивате и започвате в момента, в който навиете, да усуквате двата края. Горния край навътре, долния край също около основата, около предния край на фунийката. На времето този край го залепяхме с облизване. Сега има по-съвременни средства. Взимате малко скотч лента, късате си едно малко парченце и просто залепяте предния край на фунийката, за да може да се задържи хартията. Ако решите да използвате фунийката втори път, трябва и по-стабилен връх. Респективно слагате още малко скотч лента на върха. Слагате по готовата фунийка в тръбата, за да видите докъде трябва да я изрежете. Или с късане, или с ножичка отрязвате единия край, слагате фунийката и просто силно духате. Излита фунийката. Ето това са ни готови фунийки. Когато играете на фунийки, моля ви, спазвайте правилата за безопасност, никога не дейте да се целите в главата на противника. Винаги от гърдите надолу стреляйте. И не закачайте за да бъде забавно, никога не закачайте остри предмети по върха на фунийките. Те са просто за игра, забавно е, вдига адреналина и става голям смях. И забавно. Желая ви успех и късмет! Да. Татко ми разказа вчера и аз много се впечатлих. И за тези, за които си мислят, че това е скучно, представете си Counter-Strike на живо. Сега ще ви покажем как става играта. Оп! Алекс е убит. Оп! Тази фунийка долетя. Ще използвам тази фунийка още един път. Тази фунийка трябва да бъде малко скъсена. Ох! Вау! Ето ние отново и започваме поредната игра. Ау! Убит! Оцели ме! Ау! В главата! Оцели ме в главата! Това стреля добре. Стреляше добре. Не се видя къде си. Фунийките не стават за многократна употреба. Няма тази
Съвсем се разпокъса. Не става вече. И още нещо важно. Не стреляйте по нищо живо, което не може да се защитава. Ако има други хора с фунийки, разбира се, стреляйте ги с кеф. Но по животни и по живи неща не дейте да стрелят. Ох! Ах ти! Ще видиш ти. Това беше всичко. Чао!